Здравейте на всички! Днешната пресконференция я започвам от мястото, където съм под карантина. Надявам се, че факта, че съм вакциниран с 3 дози, ще бъде, няма да имам реално заболяване от COVID. Но днес сме се събрали да представим един нов модел и една нова стратегия за управляване на COVID-кризата. Както всички знаем, в момента сме така на ръба на пред една доста голяма вълна на Омикрон, която идва с голяма скорост към България. Както виждаме всички, новите случаи за последните 24 часа са над 5700. Имаме нови хоспитализирани случаи 553 и над 77 починали за последните 24 часа. До този момент моделите, с които се управляваха и мерките, бяха леко неясни и не напълно се изпълняваха на база на точни стойности. Ние решихме заедно да смениме този подход. Заедно с професори от БАН, с министър Сербезова, министъра на образованието в последните няколко дни, изследвахме всички фактори, от които здравната система зависи, така че живота и здравето на хората да бъдат сложени като първи приоритет. Това, което разбрахме на базата на този пълен анализ, е, че най-критичният фактор за здравната система са интензивните легла. Процентът за заетост на интензивните легла предопределя дали нашата здравна система ще може да отговаря на натиска, който идва от COVID-кризата и дали ще има риск да има хора, които да нямат достъп до тези интензивни легла. От тази гледна точка, нашия подход е, че целият модел за управление на бъдещата криза ще бъде функция главно на този един фактор. Ние всички други фактори на процент заболеваемост ги включваме, но тези фактори повече изчисляват скоростта, с която тези интензивни легла се запълват, а самите мерки от тук нататък ще бъдат определени от реално този процент на заетост на интензивни легла. Този подход го прави лесно управляем процеса от една страна и лесно хората да могат да предвиждат какво ще се случи на техните бизнеси, дали техните деца ще могат да ходят на училище. В този момент нищо още няма да бъде затворено като мярка, но ние сме дни преди тази вълна да дойде към България. Затова решихме, че от днешния ден ще презентираме този нов модел на управление. Важно е да се каже, че освен интензивните легла, ние подходихме много практично. Анализираме процента интензивни легла по области и тези области сме ги групирали така, че ако има области с малък брой интензивни легла, те да могат да се вливат в съседни области с повече интензивни легла. По този начин намаляваме риска от затваряне на области, които просто нямат достатъчен брой интензивни легла в тяхната област, но ако до съседната на тях област има, това ще даде възможността тази област да не се затвори също. Ето защо на картата, която виждате пред вас, сме разделили реално България на 6 кластера от области, които ще се следят общо и реално мерките, които ще засягат тези кластери от области, ще бъдат функция на сбора на интензивните легла в тази група от области. Както виждате, тази карта ще бъде представена на българското население всеки ден, така че не само да се покаже докъде сме стигнали, но ще има и прогноза какво се очаква в следващите 5 дни. Този модел дава тази възможност и докато все пак зависи с каква скорост COVID-вълната се развива,
тези дни могат да се скъсат или удължат, но все пак ще има ниво на прогноза, така че всеки бизнес, а всяко семейство да може да планува, да има точен план, какво би трябвало да се случи в следващите няколко дни. Ние знаем, че за хората с малки деца това е от особена важност, защото трябва да се организира тяхното гледане. Знаем за малките бизнеси това е особено важно, особено в сферата на бизнеси, където имат стоки, които ако се затвори техния бизнес, има опасност да бъдат изхвърлени. Затова тази прогноза и тази карта ще бъде начина, по който всички ние ще може да управляваме риска от следващата вълна. Следващ елемент на тази програма е, че и това ще дам думата след малко и на министър Сербезова, и на министър Денков. Ние наистина приоритизирахме децата. Ние много добре осъзнаваме, че образованието е наистина пълноценно, когато е присъствено. Ето защо ще видите, че и в следващите, независимо от етапите, ходенето на училище, особено за малките деца от 1 до 4 клас, е приоритизирано през всички етапи. Етапите, които определяме до този момент, са етап 1, когато 50% от всички интензивни легла в даден клъстер от области се запълват. Мерките са съвсем малки. Втори етап е с 60% заетост. Тогава има някои мерки, но всички бизнеси работят, както и всички училища работят, без да се затварят. Етап 3, когато вече се стигна доста опасно ниво на заетост на интензивните легла, това е 70% от интензивните легла се запълват и вече почва да има риск да има недостиг от тях. Започват първите по-меки мерки, където въпреки всичко от 1 до 4 клас децата продължават да ходят на училище. И етап 4, това е вече критичният етап, където стигаме 80% от всички интензивни легла да бъдат запълнени. Там, където вече има опасност хора да нямат достъп до тези интензивни легла, ако вълната дойде с голяма скорост, тогава вече правиме едно така абсолютно симетрично затваряне на бизнесите, които обслужват хора, освен разбира се хранителните магазини и фармацевтичните и аптеките, но всичко друго ще бъде симетрично затворено. Едновременно с това искам да кажа днес, че заедно с тази карта, която ще дава тази прогноза за всички ни, да виждаме къде сме в момента, и ето вече може да виждате и пред вас, че само в Северен Централен клъстър реално имаме опасност да влезем в етап 4. За повечето други кластъри, всички други кластъри, реално сме още на етап 1. Така че, давайки тази информация, надявам се, че всички ще могат да знаят точно къде са и какво се очаква в близкото бъдеще. Едновременно с това искам да презентирам и 10 мерки за подкрепа, защото така една от критиките в миналите програми винаги е било, че мерките за подкрепа никога не са били своевременни и никога не са се движили едновременно с ограничителните мерки. Ето защо аз искам да представя тези 10 мерки. Вие повечето от тях ги знаете, но има и няколко нови. Мярка първа е 60 на 40. Това е съществуващата програма, която продължава. Втората е патронажна грижа плюс. Третата е запазиме плюс. Четвъртата е оперативна програма за храни или основно материално подпомагане. Мярка 5 е програма възстановяване. Вие знаете, това е за малките бизнеси, които имат нужда от ликвидност. През фонда на фондовете. Мярка 6 е през Българската банка за развитие. Също програма възстановяване. Мярка 7 през Българската банка за развитие подкрепа на туризма. Мярка 8 запазваме 9% за фирмите в туристическия и ресторантьорския бизнес. Мярка 9
са допълнителни насърчителни схеми в сферата на туризма, където ще се фокусира компенсирането на загуби в туризма и възстановяване на средства на туроператорите. И мярка 10, това е чисто нова мярка, така наречената етап 4, тя е само за напълно затворени микро, малки и средни предприятия, ако се стигне до етап 4. В тази мярка ще имат 20% безвъзмездна финансова помощ от средните нетни приходи за цялата 2021 година в размер до 100 000 лева. С други думи, ако вашия малък бизнес е затворен заради етап 4, за дните, които той е затворен, държавата ще подпомогне 20% от вашите продажби да бъдат възстановени. Това очакваме да помогне за фиксирани разходи, които не са функция дали бизнесът е отворен или затворен. Така че за пръв път аз вярвам, че това е правилният подход. Освен, че имаме нов модел, който е разбираем и е функция изцяло на така, че да нямаме загуба на човешки животи, но едновременно с това държим икономиката отворена, с симетрични мярки и заедно с мерките на подкрепа, които ги обявяваме в същия момент. Надявам се, че този нов подход ще бъде много по-добре разбран и всички ние ще може да управляваме рисковете от идващата вълна. С това искам да дам сега думата на министър Серберзова да влезе в така още по-голям детайл на този нов модел, както и на министър Денков, който ще адресира по-точно и по-детайлно мерките в образователната система. Заповядайте, министър Сербазов.